ВМРО тук имало ли е влияние ВМРО, на времето? Да, на времето е имало влияние. Било е силно, организацията е имала структури такива легални. Всеко село, всека е имало легален войвода. Четите къде са били на Алеко Василев, Димаш войвода и Георги Воденски. Основният легален такъв войвода тук е бил Костадин Бакало от Баскалци. Село Баскалци. Те и четниците, даже 12-та година, когато гонят турците, взимат участие, активно участие. Тук отиват в едно село Вишене, което е било преобладаващо турско население. То пак в Огражден планина. И нашите четници отиват там и мъжете какво са прави, сега някои са го убили явно, други са избягали или така, но момичета, млади момичета, които са хванати, са доведени на манастира Свети Георги, тук. И тук легалното ръководство на ВМРО, на организацията, решават да ги оженят за позастанали ергени от района Игуменец. Кой недъгъм, кой е по-стар, така и така. И имаме, ето от Дега, примерно, моята съседка Калина Хасанова, Тоторска. Тя беше ми съседка, баба Калина. Беше жена и имаше семейство. 3 деца си родила и така нататък. Туркини само? Да, тя е туркина, но за българин, там за моя съседка. И така, и живя си живота като... И тя разказваше, тя вика, си помня, кога дойдоха, кога ме вземаха от дома, и така. А мъжкото население може би избито по това време? Не се знае. За това не се говори. За това не се говори много. Какво е... А селото съществува ли още? Вижте ли? Да, съществува. Да. Там някой спомня ли си за тези... Сигурно си спомнят. Може да има и по-възрастни хора, които си спомнят. Но това е 12-та година. А централното ръководство, кое на ВМРО? Местното или централното на организацията? Тук най-великият, най-големият е бил Алеко Василев. За района той е отговарял за нашия район. Така, поне по мои сведения. Негов подвойвода е бил Димаш войвода. Към това крило на Ванчо Михайлов. Макар че той е малко по-късно. Димаш. Другото крило, те, нали, както сега партийки и така нататък, как се делят. Те са били така наречени тесни социалисти. Той е Георги Воденски. Войвода е бил Георги Воденски. Тук за района. А основен войвода към ВМРО тук в района е бил най-главният Костадин Бакалов от село Баскалци. За него се говори, че той не е разрешил на Яне Сандански да дойде в нашия район в Игуменски 12-те махали, където той е казал, ти нямаш работа там, каквото има, аз ще върша. И не го е пуснал. И Сандански никога не е присъствал в нашия район, не е бил. Казал, каквото има, ние си го решаваме, ти нямаш работа там. Бил е много сериозен такъв войвода. А защо, какво се знае, има ли са някакви противоречия идеологически или просто... Не, те са били от едно крило, от крилото на... Обаче... За Сандански не ви знаете. Мъртвите или хубаво или нищо. Говоря се много слухове. Кой какво... Какво се говори за Яне Сандански? Може би е било кой да води башена дружина. Много вож, малко индианци. А за Яне Сандански някакви истории говорили ли? Не, тук за нашия район той не е познат тук. Той не е идвал тук. А за Димаш войвода някакви истории? За Димаш е това, че неговата чета 22 година арестуват Никола Попов. Даскало, така наречена Даскало. Той е бил с леви убеждения към четата на Воденски. Арестуват го 22 година. Заедно с двама други, Андон Фокер от Чурило и Малин Чуманов. По реката ги карат надолу, долу на Струмешница, на отбивката, къде е за Гега, на Ореха ги обесват. На разклона за Гега, там има един камък, това има и плоча така. Тая песен за бащата на Антон Попов, за Никола, как? Тя е народна песен, измислена, няма автор. По-късно, вече на последните години, Бог да го прости, Влади Вълчев, се опита нещо да
прави, но не е точно както аз знам, защото в Дега имаше едно време фолклорен състав, театрален състав и така нататък и провеждаха се много такива местни тържества. Имаше на Пиринпей участие и така нататък. И я пееха, това беше една от емблематичните песни за Дега. Айде пушка пукна, горе по реката, в Деговската мала. Колевата къща беше сърдисана от Димаш Войвода и така. Колевата майка, прегач пари носи, пръстите си кърши, прегач пари носи. На Димаш се моли, пущате ми Коло Костадинов. Така гордо по памета, знам. Като текст. И после преданията говорят, че Алеко е пратил куриер да донесе писмо, да не се убиват. Защото Алеко и Никола са били съученици в педагогическата гимназия, в Солунската гимназия. И така, но ушким па тия, които са били отзад, са спрели писмото, просто да изчакали се да се свърши акта и тогава са отказали. И така. А къде е бил проблема? Проблема е... Едни го говорят политически, други го казват, че е на лична основа. И май е второто по-верно. Любили се и двамата една и съща хубавица. Никола и Вангел, братовчетно. И затова Вангела е към Димаш, но са го изкарали на политическа основа, за да се намеси това. А момата знаем ли коя е? Местна мома? Велика Черговската, ги казват. Бела е хубавица. Така поне говорят. От богато семейство. Богато, обикновено. Те тогава не е имало богати. Макар че имало местни чорбаджи, по-заможни. Всъщност това става въпрос за бащата на Антон Попов. Да, бащата Никола Попов. Той е обесен. Той е обесения. Изпи го с нощи месечината. Така са казвали ВМРО. Така е. Изпи го с нощи месечината, да. След като направят удар срещу някой, да? С една дума са го убили. Дека той изпи го с нощи месечината. А такива случаи има ли много на ВМРО в района, да са чистили хора? Много няма, има. Кои? Един такъв случай, тук е мало един Стоймен Тупор, който е така бил легален войвода на ВМРО и самодържец. Малко е бил груб, така. Бил е млади момчета, но някой ден го закарва един да му носи пушката нагоре, той е бил горски. Излизат близо до граница с Македония, той е завършен. Убива го, хвърля го там, скрива му пушката и бега. Първо го съдат на смърт. Антон Попов праща адвокати от София, когато е бил в София вечер. Това е 38 години. И тези адвокати на место гледат. Тук се гледа делото, Върховен апелативен съд. Тук гледат делото и му намалят присъдата на 8 години. Лежи в Индризово, Скопие затвора, обаче после по Чурдинка се говори, че близките на това на убития го отиват, купуват го и него го убиват и така. Такива истории, но не са много, няма. Това имало решение за убийството на тоя? Решението мисля, че е било на това на левото крило на ВМРО. Защо в Скопие е бил затворен? Тогава, след 38 година, след 38. Там тия ни казват окупатори. 34-та година става обезоръжаването на ВМРО. Да. Тук те са били толкова силна организация, че само един старшина, един войник идва в Дега и всичко приключва. На мен баща ми се ми го казал това, че по-силно организация от най-слабата държава няма. Застава вика долу на Мегдано, нема Димо, нема Кочо, нема това, нема оне. Пушки, пелерини, патрондаши и на другия ден всичко се издава, предава се и безславно си отиват нашите велики войводи. Те остават, все пак това са и местни хора, остават да живеят в района. Тук са, те са били повечето легални, които са живели в района, но се води. Той е десетар, месетар, там какви са били.
Носеше ли им се славата и след това? Хората бяха ли на почет или обратно не, след това? Не. Просто било за минало. Зависи кой какъв характер има. Нали? Ако си зъл човек и си лош и цял живот и да не си член на ВМРО, пак си такъв. Но ВМРО не се представя като такава, как да кажа, организация, която е била и плашала само хората. Имат и положителни неща. Знаете ли го приказката? От тук хора с мулета са отивали на Дупница, на Санке Димитров, за жито, брашно. Имало няколко година, било страшна мор, суша. И ВМРО, кое е това ВМРО, не знам, организират помощи на хората. Тук хората с мулета през Добри лаки, по римския път и на Дупница. И там оне, който им е раздавал това, помощите в брашното, и ме е казал, сега ще се хваляте на хоро и ще пеете кога кално кале, кога прашно праши, да нозиш на Дупница за пукница.